Дойдох тази сутрин при Инчето, его църпър тука, да пазарим, да идва да ми гази гроздето. Да гази гроздето, за да направим виното. Здравей! Абе, се запалиш, бе! Абе, се запалиш и изгориш. Дърва сме запалили. Абе, какво дърва? Дървени въглища. Искам да те пазарим, да ти сакам нещо. Какво ще ми сакаш? Не е това, което си мислиш. Сакам да дойдеш, да ми нагазиш гроздето, да направим вино. Веднага за тебе. Не очаквах да ми откажеш. Ще ти върви цяла година, да знаеш. Знам. Ама ще изгориш, ей! Няма безсеменце, бе. Ами това... Всичко е под Абе, обърни ми повече впечатление, обърни се на къде мен, бе. Не искам да ти гледам гръба. Обърни се. Така. Вижте каква... Топло ти е, нали? Ами, това е Инчето. Сега е добре. Нагрела се яко като гледа. Значи Инчето отговаря на това определение. Топла кръв, жешка любов. Правилно ли се изказах? Правилно, точно. Значи идваш да не ме излъжеш. Няма да те излъжа, само кажи коя дата, си го запиша в дневника. Добре, като оберен грозд ще дойде. Ти знаеш, че съм точно винаги. Да. И имай предвид, че оператор няма да снимам аз. Оператора ще бъда комшията. Комшията? А аз ще подпирам да не паднеш. Добре. Педикюр да си правим ли или не? Виж с краката как се, на босо или с бутуши? Как избираш? Ами, дай с бутуши по-добре. Ще видим. Ако е топло време, ще бъда боса, ама ще ти отиде маникюра. На краката. Имаш ли на краката маникюр? Имам, разбира се, как. Абе, всичко има при тебе. Всичко е то. Но най-вече това го има. Момент му е. Застани тук в средата да покажем кое го има най-много. Чака да приближим така. Ами това е. Това е Инчето. Заповедайте на най-хубавата скара в нашето село. За всички!